Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Евгений Христов е изпратил няколко въпроса, които са свързани с представянето на Себастиан Фетел. Дали в крайна сметка грешката на Хокенхайм преди два сезона не беше повратната точка в кариерата му? В същото време, дали отсъствието на Михаел Шумахер, това, което се случи с Михаел Шумахер през последните години, също не допринася в някаква степен за онова, което наблюдаваме като представяне от Себастиан Фетел, тъй като той беше неговия идол, неговата подкрепа в някаква степен. Дълго е темата за Себастиан Фетел и наистина този въпрос, дали повратната точка, дали пречупването не дойде на Хокенхайм, се задава от доста хора. Това, което аз смятам по въпроса е, че може би Хокенхайм беше просто пореден момент в създаването на недоверие между Ферари и Себастиан Фетел. Себастиан дойде с много големи амбиции, с желанието да спечели с Ферари. Маркьоне вярваше в това, че той е човека, който ще успее да върне Ферари на върха на шампионата, но постепенно си мисля, че доверието започна да се руши и особено след Хокенхайм, може би, не бих казал, че обаче повратна точка, защото и преди това имаше моменти, в които много хора в Италия започнаха да се съмняват в стабилността на Себастиан Фетел. Не в бързината му, а в неговите качества като сигурен водач на отбора. Най-общо казано. Защото доверието постепенно след това вече напълно изчезна, за да се стигне до нещата, които бяха анализирани в началото на тази година, когато реално обявиха, че се разделят с него, защото общественото мнение, как да кажа, хората, които имат много важно значение за формирането на политиката на Ферари, започнаха да губят вяра в Фетел доста дори преди Хокенхайм, според мен. След това обаче вече нещата съвсем излезнаха от контрол. Миналата година в Канада, след инцидента, който той имаше с Хамилтън, размяната на табелите пред автомобилите и така нататък, това пък доведе вече до едно наистина много, много сериозно неразбирателство между тях, защото Фетел е емоционален, много интересна личност, разбира се, германски пилот. И в същото време италианците смятат, че дори беше твърде емоционален. Значи, това, което така ми се ще да свържа, може би, най-добре с темата, беше един анализ, който пуснахме в списанието някъде в началото на лятото, на Пино Алиеви, който изключително добре познава и Ферари, и Себастиан от многото-много години работа във Формула 1, изключително лично самия Пино Алиеви. Според Пино, проблема при Фетел и отношенията му с Ферари в най-голяма степен дойде от неточната самооценка на Себастиан за някои от тези събития. Не говорим само за Хокенхайм, говорим и за Канада, и за някои други събития, примерно Баку. При един при друг случай Себастиан може би очакваше от Ферари много по-сериозна ангажираност за неговата кауза от онова, което получаваше. Защото в Red Bull на времето зад него заставаше практически целият отбор. Дори, примерно, Турция 2010 година, в началото Кристиан Хорнер да каже, абе, тя може би е 50 на 50. Нали? След като доктор Марко се намеси, след като Матешиц обади и така нататък, целият отбор застана зад гърба му. А в съвременната Формула 1 това са изключително важни неща, а във Ферари постепенно тази подкрепа се изпари. Бих казал, че особено след резултатите на Шарл Люклер 2019 година, вече Фетел изобщо не беше в същата кондиция в отбора. Окей, с Рикардо Адами, примерно, или с голяма част от своя личен екип, той е в прекрасни отношения, продължава да се шегува, да има тази химия, но не и с ръководството. И според мен някакси постепенно се случиха нещата и се стигна до тази раздяла. Сега,
Много интересно, защото той има нов, много голям шанс да направи обрат в кариерата си с Астън Мартин, да започне на чисто, да създаде едни добри контакти. Астън Мартин е британски отбор, много по-близък до Red Bull, отколкото Ферари. Би трябвало с неговото прекрасно чувство за хумор, с тази комуникация, която му даваше топлина в Red Bull, за да се справи в Астън Мартин. Говорихме пак на някакви отговори на ваши въпроси по тази тема, но Фетел и Астън Мартин наистина ще бъде страшно интересна тема, защото бързината, тя винаги съществува, но не е единствения компонент, от който зависи успеха. Така че да видим какво ще се случи. Що се отнася до влиянието на шуми, не мисля, че то може също да е оказало някакво въздействие. Да, може би се чувства по-комфортно, но в никакъв случай, в крайна сметка, Фетел вече е един зрял мъж, който не би могъл да се опира на подкрепата на Михаел или на връзката си с него или на каквото и да било. Просто според мен отсъствието на Михаел по един и по друг начин не може да влияе върху тези процеси, за които си говорим. Той остава близък с семейството, Фетел е близък и с Корина, сега до година с Мик ще бъдат заедно по-близо, но всеки ще си гледа работата, всеки ще се бори за това да си настрои колата, да работи, да спечели какъвто и да е резултат, възможно по-добър. Самите лични топли отношения те няма да се загубят. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.